Ей, чакай. Сега ще има било. Няма. Очаква, няма да се. Не си малко да. Че за парзали бяга част. Блъска се жена. И той зализа, че го снимате като хитричко. И зализа. Измили ги. Чакай, Веро, той има пяс. Имаш ли Веро на камера? на камера. Имаш ли Веро, бабо? Не. Няма ти, как да няма Веро, колко пяна има. Айде, стига толкова. Кояни, айде. Да се не свъркаш. Трябва да се поредиш, да видиш. Горе ти ще го покажа след 15 години, баба, когато ще не да се допреш до миската. Банкото ти да гледат ли показано как да прави? Отре, ти ще ми. Ляко ти бия тука. Кой ти избира? Ляко ти бия тука. Ели, всяко прави? Не аз. Ели. Истини. Така. Какво правиш? Така. Търкане. Дъркай, мъркай. На лято дам килимите, баба. Знаеш колко килими има на село? Да. Има да търкаш. Да. Да, да разливаме вода. Ох, ти ще накипа, Ей, тя е справа. Започвам. Айде, Каланя, осъднаш, какво ще ми е? Те пералната пускаш, може да миеш. Кога ще почнеш да готвиш, баба? А? Ти интересно. Кой има там? Пяна? А? Еха. Какво става? Как да наставам? Тя как се умиш? Е? Как се умиш тя? Съмниш ли? Няма да бъда. Не можеш да се измиш. Я си пусни водата. Да. Нищо. Не моя. Аде. Какво правиш сега? Утре трябва някой да сложи на изтоп, пак там. Кое е то? Е, там на миската. Кое е то?